Здравейте, аз съм Светлана Бушова, вие сте с нашия YouTube канал Анализирай това. Тъй като скоро започваме една кампания против зависимостите и най-вече против дрогата, съм поканила Сирма Бойко, която е психотерапевт и психолог с специалност за зависимости. Искам само да те помоля първо да разкажеш малко за теб и с какво точно се занимаваш, за да стане ясно и на нашите зрители. Здравейте на вас и на вашите зрители. Сирма съм аз и специалист в сферата на зависимостите съм. Работя с този проблем усилено в последните 7-8 години, особено от кариерата ми, и създател съм на някои от програмите за психосоциална рехабилитация на зависимости. Обучител съм в тази сфера на колеги, които работят в тази посока. Работя, разбира се, и с хора с такъв проблем. Добре, първо да започнем от там какво означава зависимост и как се изразява тя. Това е един много често задаван въпрос, винаги когато си говорим за зависимости. Вие със сигурност знаете, че това е един доста комплексен проблем и не е лесно да се опише с няколко думи. Като цяло ще започна с едно от определенията, които е най-широко разпространено в общността като цяло. Това е на Световната здравна организация определението. Там казват, че това е всяко едно поведение или употреба на вещества, които имат видим негативен ефект върху човека и неговото благополучие, неговото здраве. Той осъзнава този негативен ефект и въпреки това не може да спре употребата или вредното действие. Това е така едно широко определение, но аз мисля доста коректно и много точно. Иначе оттам нататък това е хронично заболяване, като всяко друго хронично, като диабета, например, като високото кръвно и така нататък. То е рецидивиращо, т.е. дори в някакъв момент да успеем да овладеем симптомите му, нямаме 100% гаранция, че те няма да се върнат отново. Симптомите на зависимостта, противно на разбиранията на повечето хора, не са само самата употреба. Симптомите са много и се изразяват по най-различни начини и ако остане време, може да поговорим и за това. Добре, кога се започва първо с наркотиците, защото мисля, че най-вече в тинейджърска възраст започват да опитват някакви неща. Какво ги кара да пробват най-вече? Дали алкохол, дали наркотици, дали нещо друго, то вече има различни неща, но коя е причината? Най-просто казано е естественото любопитство към света, което движи децата и хората по принцип. Типична е тинейджърската възраст. Въобще за всякакви поведения, които са така на ръбчето на разрешението. Това е един период от живота ни, в който ние вече много искаме да сме големи и да покажем, че можем сами да се справяме с някакви неща. И за да можем да стигнем до тази автономност и да покажем колко добре ги разбираме нещата, е важно да разрушим старата структура, образно казвам, на мама, на тати, на семейство, на поколенията преди нас и да изградим нашия свят такъв, какъвто вярваме, че е съвременния свят. Това е вечната битка между поколенията. Вие сте стари и нищо не разбирате, сега вече нещата не са така. И децата естествено искат да проявят себе си, да създадат своя свят и там започват да експериментират с най-различни неща. Някои от тях са изключително интересни, продуктивни, но други са доста опасни. Има ли начин да кажем този е склонен към зависимост спрямо средата или семейството? Може ли да влязат хората в такъв кълъп, нали? Този може или този няма шанс? Или има ли някакво такова да няма шанс, нали, този да бъде зависим? Да, много благодаря за този въпрос. Той е, мисля, много ключов.
Истината е, че в днешния свят страшно много хора употребяват алкохол и психоактивни вещества, но далеч не всички развиват зависимост. Да. И тук много ясно ми се иска да кажем това. Не е въпрос само на самоконтрол, на някаква воля, на ценности и така нататък. По-скоро има в личността, в структурата на личността, неща, които ни правят по-предразположени към развитието на зависимост. Така както в организма има неща, които ни правят по-предразположени към висококръвно, например. И тези особености на личността, част от тях са генетично придобити, т.е. наследени, част от тях са заучени поведенчески модели, идващи от най-близкото ни обкръжение, от родители, роднини и семейната среда. Друга част вследствие на травматичен опит, вследствие въобще на начина, по който сме живели и се е формирала личността. Добре, тогава, ако в семейство, да кажем, има хора, които не само потребяват алкохол, защото в България е нещо нормално, да кажем, но има някой, който наистина прекалява и е зависим, възможно ли е и детето също да прояви такава зависимост? Дали към алкохол или към нещо друго? Случва ли се? Сега, това е, за съжаление, когато вече се е развил проблема на зависимост. Тогава ретроспективно започваме да изследваме какво е било в семейството на този човек. Да, да се търси причината. Да. И много често откриваме точно това. История на зависимости в семейството. Било то единия или другия родител, било то баба или дядо. Ако не е история на зависимост, то поне история на някакъв тежък психологичен проблем в семейството или пък силна агресия, насилие и в общи линии такъв силен травматичен опит. Значи това все пак може да доведе до зависимост. Повишава рисковете от развитие на зависимост. Значи, тук колко така много колеги го избягват това нещо да го казват, но аз подчертавам, все пак първо условие необходимо за развиването на зависимост е самата употреба. Сама по себе си, нали? Ако няма употребата, няма как да развием зависимост. Да. Но все пак, нали, не всеки, който е пробвал веднъж два пъти нещо, е зависим и сега край наркомания и край токс. И всички имаме така в нашите семейства, по един дядо, например, баба, дядо, баща, няма значение, за който да кажем, че той си пиеше ракия всеки ден или пък вино и живя до 100 години и си беше окей, всичко беше наред. И това е факт, нали? Така е, не всеки развива зависимост, не всеки се разболява от употребата. Има критерии обаче, по които можем да разберем докъде е умерена употребата, къде вече става злоупотреба или опасен вид употреба и къде вече се е случила зависимостта. За нас специалистите имат такива обективни критерии, но за човека, който е в употреба, за съжаление няма едно гласче, което в един момент да му каже, ако пиеш още веднъж, ти ще станеш зависим. Това е нещо, което се случва без да разбере човека, без да си дава сметка. И всеки път има обяснение и така то е звучи много логично. Защо ще пия и днес? Или защо ще употребя и днес? И никога причината не е за да стана зависим. Да. Добре, какво да правим, ако в семейството ни има зависим или пък нашето дете, вече тинейджър, вече се знае, че е зависим, да кажем. Какво трябва да направят родителите? Към психолозите ли веднага да се обърнат? С него ли трябва да говорят? Къде е пътя? На къде трябва да поемем? Когато вече има зависимост,
Пътищата не са чак толкова много. Най-добрият вариант е, разбира се, експертна оценка, за да се види степента на зависимостта и да се предприемат поредица от мерки, не една мярка, а поредица от мерки за справяне с проблема. Когато вече има развита зависимост, проблема е обхванал цялата система, в която детето функционира, т.е. цялото семейство. И там има някой, който без да си дава сметка, поддържа зависимостта в старанието си да подкрепи детето, да го разбира, да не го притиска за неща, може да е понякога. Нали, през това да подпомага детето, да употребява и още и още. Обикновено вече по това време отношенията са много счупени, има много скандали, неразбирателства, децата не спазват правилата на дома, закъсняват, не се прибират, не вдигат телефоните, харчат пари, понякога крадат от дома си неща. Почва да става тежко неприемливо поведението и родителите почват да реагират понякога жестоко, заради страха си, нали, какво се случва с децата им, почват да стават жестоки или пък непоследователни в мерките, които предприемат. Обикновено по това време вече е зазлял и успеха в училище, детето вече по-често се движи в среда, в която се употребяват вещества, т.е. вече на много нива имаме проблем. И в семейството, в социалния кръг, в училището, най-вероятно детето вече не спортува, ако преди това е спортувало и така нататък. И тук вече мерките трябва да бъдат много крайни и категорични. Там, където се е създал и се развива проблема, няма как той да бъде решен. Това трябва да е повече от сигурно и заради това обикновено се предприемат действия за въвеждане в рехабилитационна програма, което са едни места, в които хората отиват да поживеят за известно време. Там живеят по определен начин, в определен режим и основното нещо, което правят е да работят върху себе си, своята зависимост и да се научат как да живеят, така че тя да не се проявява повече в живота им. Надявам се така да успях да отговоря на въпроса. А какво могат да направят родителите? Просто да го пратят там, пък да се оправят с него? Или аз знам, че трябва да се работи с родителите и с зависимия, и въобще с средата, в която е той, и след това какво ще случи с него, когато излезе пък. Така че какво могат да направят родителите? Да, много ми хареса, как го каза, просто да го пратят там и това е като... Да се оправя. Да, да се оправя, нали? И тук се ражда в родителите чувството за вина. Изоставям си детето, така ли трябва да постъпя, дали пък да не му дам още един шанс, и много дълго почват да се колебаят и да отлагат тези спешни мерки, което обикновено води до зазляване на проблема, за съжаление. Да, на тези места, разбира се, мерките са комплексни. Там се работи активно с специалисти, социални работници, психолози, хора, които са минали по пътя на възстановяването, също така, които да помогнат на детето да премине по този път и да се научи как се живее с това хронично заболяване, защото не е лесно. Едновременно с това родителите трябва да работят много активно, защото вече, както казах, има създадени проблеми в цялото семейство. Най-вероятно между родителите сте имало множество спорове, какво да направим детето, кога, как трябва да реагираме, куп такива проблеми, месеци, понякога години наред. Между тях самите е много счупена комуникацията, самите родители са изядени от хем гняв към детето си, хем чувство за вина в някакви моменти. Преживяването е много драматично на родителите, нали, защото в някакъв момент ти виждаш детето си, а то се държи като звяр,
като нещо друго, като някакво друго същество. И в този момент не знаеш да го прегърнеш, защото е детето ти, или да го убиеш, защото е чудовище. И тези... това са много, много тежки преживявания за родителите. И те имат нужда да получат подкрепа за тези свои преживявания, как да се справят с тях и как от тук нататък да подредят взаимоотношенията в семейството, за да са готови след това отново да посрещнат детето в дома, но по различен начин. Така че и с тях трябва да се работи много. Разбира се, трябва да се предприемат мерки по отношение на средата. Обикновено се предприемат мерки за смяна на училище, дори някои хора сменят цяло града, в който живеят. И така, множество са нещата, но до голяма степен зависи от индивидуалния случай и възможностите на семейството, разбира се. Добре, да кажем, че имаме един човек, който е бил зависим, всичко е вървяло нормално, дали той се излекувал, семейството е окей. Да кажем, че е сменил средата, училището, дори града, както каза. Но в един момент там в обществото, в което разбира, че той е бил наркозависим, примерно, и се започват някакви нападки към него, примерно, или към семейството му, или отхвърляне. Чуди се какво трябва да прави обществото, нали, с такъв човек, нали? Какво трябва да е отношението му към него, за да не го върна обратно назад. Да, на първо място ми се иска да кажа, че зависимостта е хронично заболяване, което означава, че тя не може да бъде излекувана напълно. Може да живее така човек, че никога да не се проявят симптомите на зависимостта. Но тя е винаги латентна вътре в него и ако той започне отново, макар и мъничко да пие, да речем, всичко отново ще се отключи и ще започне от там, където е спряло предния. Тоест, човека вече няма как да се върне към така наречената нормална употреба, да мога да пия едно питие до там да спра. Това е много важно да се знае. Трудно една социална среда, която е чисто нова за тебе, ако не знае, че си имал този проблем и си се лекувал, трудно би разбрала това. Разбира се, ако рехабилитацията е била достатъчно добра. Това може да го разберат хората, ако аз реша да им го кажа, че съм минал по този път. И когато реша да го кажа, се предполага, че имам доверие и има защо да го кажа на тези хора, освен което аз самия много добре съм го интегрирал това в себе си и не се смятам за ниша класа човек за това, че съм страдал от такова заболяване. И тогава няма нужда обществото да ме пази по някакъв специален начин. Аз не съм ловко яйце, което ще се щупи, ако ме пипнат. Аз съм човек като всички останали. И боледувам като всички останали. Всеки боледува от различни неща. Това обаче, което е проблемно в нашето общество, е, че ние сме много, много толерантни към употребата. Нали, пием по всякакви поводи, празници, понеделници, вторници, общини, маса без маса, алкохола присъства в нашето ежедневие и даже така е, нали, свързваме го с удоволствието, дори с лечението на болките в стомаха, на болките в главата, на стреса, лекуваме с алкохол, нали, на Балканите. Много сме толерантни към употребата на наркотици също така. Истината е, че във всяко едно нощно заведение има специално отредено място за употребата на веществата. И цялото общество го знае и всички се правят, че не го знаят. И всички се забавляват с това. Не протестират срещу това. Толерантни сме към употребата и сме изключително стигматизиращи към зависимите. Това не е честно просто. Наистина това е лицемерно. Ти ми го даваш, пък после... Да, подкрепяме това общество да правя тези неща, да употребявам и когато съм се разболяла от това, което обществото ме подкрепя да правя, то същото общество ме осъжда и ме отхвърля.
това е нечестно. Така че в две посоки можем да работим. Да ставаме по-нетолерантни към употребата като общество и по-толерантни към хората, които са се разболяли. Това е, което може да направи обществото. Но пък има страни, в които е легално да си пушиш трева, например. Да, то в България е легално. В България е легално да си пиеш алкохол. Това не го прави безвреден. Нали? И по същия начин чувала съм този въпрос много пъти. Защо, ако е толкова вредна и защо, ако е наркотик, марихуаната е разрешена в Холандия? Разбира се, има икономически ползи от това за самата държава. Ние всички знаем за този туризъм, който се организира около употребата на всякакъв вид марихуана, под всякаква форма. От кекщата, през чайове, през цигара, през различни варианти на това. Така или иначе има идея, че някои неща, когато станат разрешени, естествено интереса към тях спада. Но всъщност последните проучвания по темата и това какво се случва в Холандия показват, че употребата на марихуана се е завишила, не се е понижила. Завишила се. Може би единствено качеството на марихуаната може малко по-добре да се проследява, когато е легална. Защото в България не можем да го проследяваме и има много примеси, много синтетика вътре в марихуаната и докато децата си мислят, че се забавляват само с трева, всъщност приемат неща, които могат да са изключително опасни, включително за живота им. Замисли. Не за друго, защото просто съм виждала хора, които или пушат трева, или взимат някакви други неща, които смятат, че сега сега, нали, заведнъж, после пак, нещо такова. Но никой не се среща с, нали, да отидеш там на място и да ги видиш тези хора, как изглеждат след това. А може би това ще е някакси така отрезвяващо, нали, си дадеш сметка къде отиваш, какво правиш, нали, докъде може да доведе това. И се чуда, може би трябва да има такива турове, да видиш за какво става на въпрос след това. Не знам. Може би да, някои подобни кампании има в някои европейски държави и в Щатите и Канада също. Така беше много нашумяло да се показват снимки преди и след, нали, примерно след 6 месеца употреба на. Това най-много се правеше с амфетамините, метамфетамините и опиатите. Защото там са и най-видимите разлики в такава външния вид. Разбира се, това има превентивен смисъл, но от друга страна просто да отидем на посещение в едно такова място, за да видим какво ни грози, ако не спрем да употребяваме, не е хуманно. Там се лекуват хора, те не са някакви екземпляри за показване. Не са плашила. Те имат своето достоинство, обикновено преживяват своя срам, чувство за вина, страх, как ще се появят отново в обществеността и така нататък. Така че те могат да разкажат своите истории, но тогава, когато са готови да застанат пред обществото открито и честно. Сега, по принцип, плашенето като цяло не е най-добрата превентивна мярка. Защото, например, на всички кутийки на цигари имаме грозни, страшни картинки, които не са отказали никого да пушат. Нали? Може да спре този, който не е пропушил, може да го спре да не пропушва. Но този, който вече е зависим пушач, той няма да спре, защото има картинки на кутията. Просто ще си скрие картинките, нали? Почнаха да си правят едни кълъвчета след това за кутиите цигари, да не ги виждаме тези грозни картинки. Да. Така че това не спира зависимостта, плашенето. Това, от което има нужда, най-смислената превенция е ранната позитивна превенция. Какво означава това? Означава от най-ранна детска възраст, мисля, че няма да преувелича, ако кажа още от
вътреутробната възраст, докато мама е бременна с мен. Мгм. Оттам може да започне всичко. Позитивна означава да наблегнем на нещата, които ме предпазват от развитието на такива проблеми. Тоест, това е една здрава семейна среда, в която има доверие, има спокойствие. Знам, че това е моя safe place. Това е моето място, на което каквото и да се случва във външния свят, аз там мога да се скрия и ще получа подкрепа, опора, разбиране, любов и така нататък. Тези естествени потребности. Всъщност има един учен в нашите среди, така е той и практик, който много хубаво казва: обратното на зависимостта всъщност е свързаността. Свързаността с другите хора. И ако аз имам качествени взаимоотношения с другите, няма да имам нужда от употреба и от съответно няма да съм толкова подложен на риск да развия зависимост. Това беше много хубаво, да го каза. Така да завършим с нещо положително, нали? Защото така темата по принцип е много дълга и така доста неща изгледах и слушах и така. И то наистина е много дълго и особено като почнат психолози, терапевти да разправят какво правят, как хората, този, онзи с различните им случаи, семейна среда и въобще много е дълго. Мисля, ще някой друг път пак да направим на такова видео и не само за това, защото в смисъл не само за зависимостите, какво следва от тях, защото хората се разболяват не само това, ами и придружаващи болести има с тях, за които пак може да си говорим някой друг път. Но ти благодаря, че завършихме така с нещо положително, някакъв такъв съвет, нали, към родителите, какво да правят, каква среда да изградят за своето дете, още от началото, за да не стига до там. Да, аз това бих казала, слава Богу, вече много се говори на темата. Има информация за това как да разпознаем, че близкия ни има проблем. Има колеги доста, които работят по различните градове, които могат да диагностицират и оттам нататък да насочат към някакви програми, някакви мерки. Това вече е все по-добре обезпечено в държавата. Слава Богу, има голяма вероятност държавата да започне да поема част от лечението на хората с такъв проблем. Това са хубавите новини. Така някакви неща, за които се борим. Но за да не се стига изобщо до там, нали, тази семейна среда няма как да я опиша с две думи. Самите родители имат нужда да бъдат подкрепени в това. Защото да си родител не е лесно. Мисля, че това е една от най-сложните роли в живота ни. И непрекъснато ни заливат от информация как трябва да не може да си бием децата, трябва да говорим с тях, трябва да сме търпеливи, трябва да правим това. Детската психика колко е деликатна, колко е. И в един момент родителите имат усещането, че каквото и да направят, то може да е грешно и да доведе до някакви ужасни неща в главата на детето. И пропускат да бъдат просто естествени в общуването си с детето. Ако мога да го обобщя по някакъв прост начин, децата имат нужда да се чувстват обичани. Всеки човек има нужда да се чувства обичан. Това е най-важното. И тази любов обаче трябва да бъде, има един термин в нашите среди, така наречената твърда любов. Тоест, обичаме детето, но има ясни граници, които трябва да се спазват. Имаме график, имаме режими, имаме правила, нали, на общуване, на поведение в къщи, имаме ясно разпределени отговорности, съответно има награди, когато има постижение, радваме се заедно, когато преборим някакви трудности, подпомагаме детето да пребори трудности, но му даваме и пространството да се справя и само с някакви неща. И още нещо, което ми се струва важно,
много разпространеното вярване, че трябва да бъдем приятели на децата си. Да. Това обърква хората сериозно. Ние не сме приятели на децата си. Ние сме родители на децата си и трябва да си седим в родителската роля, което означава наистина да полагаме граници и правила и да съблюдаваме тяхното спазване. Защото приятели, ако сме, така както искаме те да ни разказват личния си живот, с кой кога са се целунали, например, и какво са си казали, трябва тогава и ние да им разказваме тези неща. За да е приятелство наистина, нали? А ние не го правим. Искаме само те да ни докладват какво се случва при тях. И освен което седим твърде приемащи към някои неща, твърде толерантни към някои неща, в името на това да не си развалим приятелските отношения. Не е това ролята на родителя. Да. Това също ще да те попитам, нали, приятели или родители, и дали има някаква среда златна. Това, което аз обичам да казвам на сина ми и го цитирам и пред други родители, когато работя с родители. Аз лично предпочитам той да ми е сърдит. Дори в някакви моменти да ме мрази, защото тинейджерите така правят, мразят родителите си. Предпочитам да ми е сърдит и дори да ме мрази, но да е жив и здрав. И ако се наложи да избирам между това да съм готината майка, която разрешава всичко, и това да го предпазя от наистина страшните неща в живота, сигурно ще избера да го предпазя. Съгласна съм с теб. Добре, ще приключим този епизод на Анализирай това. Надявам се на хората да им бъде полезно и интересно и да се видим отново с теб. Така че довиждане, до нови срещи. Благодаря за поканата, успех на предаването и ще се радвам да се виждам отново. Yes. Чао. Чао.